Проблема с свинщините, разбира се, не е в младите хора, а е в нас възрастните. На моите хора им е трудно да се обират, но ние трябва да го можем това. Не е проблема, че абитуриентката повръща от терасата на Шератон. Проблемът е, че си и купил рокля за 3000 лева. При тяхто 1000 лева. И не съм сигурен, че силикон в гърдите и дупето също е подходящ подарък, задаващ За правилна млад житейска човек посока. не, искам на мен да ми подариш Ще ти подаря. гърдите. Или както каза Камен Донев, дъщеря ми е, какво да я правя? Когато има родители, които с бала на детето си искат да задминат по мащаб концерта